Здравейте! Правя едно бързо включване, да ви кажа нещо важно. Значи клиент си е взел ето тази кобра и ми казва, че изобщо не му свири на астрите на Хикс банда. Той си взел за Хикс банда. И казах му да ми изпрати да видим какво става. И аз без да пипам менюто, ето вижте, сега пускаме Хикс банд. И виждате, показва само на дисплея, но няма звук. И то реално наистина явно си помисля, че не работи. И какво се е случило сега? Сега ще ви покажа. Влизаме в менюто. Menu. Даваме User. User. Settings. Това Quiet Drive е включено. Задължително трябва да го Quiet изключваме. Drive. Off. След това, следващото, което трябва задължително да изключиме, е IntelliMute. Това са някакви екстрени за кобра, IntelliMute. Off. които, понеже няма GPS, за да уж да не свири под определени километри, то по-скоро обороти, ама поне за мен не работи коректно. И затова аз винаги ги изключвам. И сега в случая, ето сега изключихме ги тези неща. Exit menu. Вече сме извън менюто. Виждате, тук се промени и вече стана по-плътно говорителчето. Иконката беше по-такава, не беше плътна вътре. И сега пускаме Хикс банд. Alert. Чакаме да спре. И както виждате, кобрата си работи перфектно, просто в менюто не бяха пуснати тези неща, те трябва да бъдат изключени задължително. Тъй като цяло това си е кобрата, която аз препоръчам само за Хикс банда, понеже ако карате с детектор, който Хикса му е не е добре, като в случая като Silverstone, Sochi Pro или Sochi Z. Sochi Z е добре гордо, но като цяло на тази кобра е много по-добре спрямо Silverstone Хикс банда. Това е, исках да ви покажа. Ако имате кобра или решите да използвате кобра с Хикс банда, задължително IntelliMute и другото го изключвате, защото ще изпуснете Хикс банда. Случваше се, сега ако примерно дам Хикс банд с те включените, най-много да пипне веднъж, ама ако слушате музика или нещо подобно, изобщо няма да го чуете. Ето пак тестваме, включвам Хикс. Alert. И виждате, работи си коректно. Това е за момента. Чао и до нови срещи!